Те, че това качулата тук се качи тук горе. Да снимаш те урязани половината. Те сега не са и за снимки да ти кажа, те сменят, ама... Нищо. Ей ти богат гълъб там, виж. Като гаща искаш. И в България има статни хубави, искам да кажа. Понякога съм виждал много по-добри тук, отколкото в Москва, например. Там бяхме на тази ярмарка. Имаше много лоши гълъби. И им искаха някакви пари. Айде сега, главата наистина си е хубава. Те останалото тяло като е дълго и като е... бега. Сега, че да спреш да снимаш и ще кажа. Петел младши. Петел младши, той е на пазар. С 300 км. 300 км, виж как се обръща, гледай го. Виктор мре за това гълъб. Давай му го. Аз не му бях дал, но си го взех. Набивай му го с 100 км в час да се мъчи. Това фенерличи, кой ще го правиш, бе, Митя? То някъде за подарък на някой. Ако искаш го вземи, ама то така да го продадеш. Ако мога го продадеш, те продай го. Защото Свилен ми донася вечер, ще ми донесе 3. Не? Да. Взимай го това. Да стане четвъртото. Още по-добре. За подарък, а? Снимай плевенски, да ми покажеш, ще мрат за плевенски. И мен ми харесват, между другото. Не бе, това е много хубаво. Не това плевенски от на червен. Вечера път мъчак. А ти що няма да ходиш? Защото е на